Добър вечер, скъпи гости. Аз съм Върховица Христова от Жанет 45, издателството на тези трима прекрасни хора. Благодаря ви, че сте тук. Няма да ви губя времето. Благодаря на студентите от трети курс, които ще подсигурят събитието ни с снимки и видео. Съжалявам, че не мога да кажа имената им. Може би вие трябва да ги представите, но все пак тук сме, за да представим романа на Георги Геров. Георги Багеров. Който много се притеснява, може би не му се случва често. И ще представи друг наш автор и редактор на книгата. Всъщност Николай Терзийски. И тук е художничката на прекрасната корица Омана Кацарска. Благодаря ви още веднъж. Дръжте микрофоните много далеч. Ники, заповядайте. И на добър час. Благодаря, Зори. Здравейте на всички. На мен се пада честта да представя писателя, философ, мой приятел Георги Геров и неговия първи роман "Отвъд спирка съвършена", издаден, разбира се, от Жанет 45. За мен е много специална тази вечер, както и за Георги, както и за Оман. И мисля от това да започна. Това е първия роман на Георги. Разбира се, той е познат на читателите с прекрасните си разкази, които са номинирани и награждавани. Последната му книга, особено последния му сборник с разкази към момента "Игра без финал", номиниран за Орлето на Хеликон, награден с приз на името на Йордан Радичков. Но това е първият роман на Георги. От друга страна, аз пък лично за себе си, много е специална тази книга, защото това е първата книга, на която съм редактор. И се оказа, че всъщност това е и първата корица на Омана Кацарска. За издателството. За издателство Жанет. Да, за издателство Жанет 45. Така че 3 първи неща се случват тук тази вечер. И сега трябва да кажа някакви неща за Георги. Най-вероятно някои от вас знаят за него, че е философ, че преподава философия в Втора испанска гимназия. Не е пълното име. 157 гимназия. Обаче аз трябва да ви кажа, че Георги Геров, аз го познавам от 2 години, повече от 2 години вече. Не е чак толкова безобиден човек, колкото ви изглежда. Сега, освен че е философ, Георги е и адвокат. По-далеч. Така, добре. Така, освен че е философ, Георги е адвокат. Юрист, всъщност. Не е станал адвокат, но въпреки това, аз, понеже през живота ми се е случвало да общувам доста с юристи, адвокати, хора, които са завършили право. И знам, че няма как там някъде дълбоко вътре в човека да не остане една такава нишка на адвокатската непримиримост, една такава взривоопасност адвокатска. И аз смятам, че в Георги го има това нещо. Втори факт, опасен за него. Освен, че е автор на книги прекрасни, той е автор и на куклена пиеса. Даже награждавана куклена пиеса. Значи първо имаме юрист, след това имаме човек, който иска да се играе с марионетки, също опасен момент. И на всичкото отгоре зодия Везни. Сега аз не съм много специалист по зодиите и не съм не разбирам много, обаче Георги е роден на една дата с Конфуций и с Зорница Христозова, което достатъчно може да ви говори, ако знаете кои са Конфуций и Зорница. Освен това, аз си реших да потърся нещо за везните в интернет и ето какво ми излезе. Везните могат да бъдат манипулативни, използвайки своя чар и дипломация, за да получат това, което искат.
Аз мисля, че това като биография и психопрофил на Георги Геров е достатъчно за начало. И достатъчно предупреждение за всеки един от вас за това, което ще се случи. Освен това, искам да предупредя и, че ние с Георги от време на време се срещаме в разни кафенета, пием по чай, по кафе и сме склонни да говорим с часове за всякакви теми, не само философски, всякакви теми може да говорим часове. Освен това, ни се случи така, че и за едно изречение говорихме с дни. Разисквахме едно изречение от този роман в продължение на дни, чрез имейли, съобщения, разговори по телефона. Така че ви призовавам, ние сега ще почнем да си говорим с него, но прекъсвайте ни, намесвайте се. Тези от вас, които са чели книгата, вече тя достатъчно време е на пазара, за да има такива от вас, които са чели. Тези, които не са я чели и предстои също, от това, което говорим, съм сигурен, че ще излязат въпроси. Бъдете активни, включвайте се в разговора. Аз това, което искам да кажа най-общо за тази книга, това, което ме впечатли още, когато я четох като ръкопис. Тук, в историята на Филип, главният герой се казва Филип, има една огромна дълбочина в човекопознанието. Това е едно от най-важните неща, според мен, за литературата и за всеки, който иска да разказва истории, да търси, да рови чрез разказването на тия истории в това какво е човекът. Георги е стигнал до една много сериозна дълбочина с тази книга и мен ме впечатли точно това. Освен това, този Филип, въпросен, при всичките си чудатости, интересни разсъждения, той е представителен и за цяло едно поколение, т.е. той не е един човек. Той е представителен може би за заблудите, за мечтите, за проблемите, за цялата психология на едно поколение, общо взето нашето поколение, това, което сме сега, ние сме двама мъже на средна възраст с Георги, за омана не казвам нищо, но там са нещата, които са важни за нас. Това е една хронология, но през човека, през човешката психология. И наистина отвъд спирка съвършена е книга, която провокира читателя точно към тези въпроси, свързани с нашето поколение и с това какъв е човекът. Това за начало исках да кажа аз, а пък сега ще задам, всъщност не знам, аз съм сигурен, че Георги Геров, каквото и да го попитам, той ще си говори каквото си поиска, макар и по своя прекрасен, мъдър и скромен начин, но все пак съм си подготвил въпроси. Първо, въпросът, който всички ние си задаваме, всички, които пишем, а може би и всеки читател, докато чете. Знаеш ли докъде ще те доведе тази история? Първоначално, от идеята, в процеса, и то не само като сюжет на книгата, знаеш ли докъде ще те доведе историята и като автор, като ето, сега всички ние тук сме малко отвъд спирка съвършена. Благодаря на Ники за началото, което беше доста стряскащо. Ние нямаме предварителен сценарий, тъй като смятам, че това е задължително, за да бъде спонтанно и искрено. Винаги се усеща това. Но беше дори отвъд моите очаквания, така че се радвам, че се завърнахме на полето на литературата, извън това колко съм опасен с нещата, които правя. Благодаря ти, Ники. Благодаря ти, Ники. Все пак да използвам с първите си думи да благодаря за това, че сте тук, тъй като това е огромно внимание, жест и думи нямам да изкажа колко специално е това някой да отдели време за книгата. Мнозина вече сте я прочели, отделили сте време да дойдете тук, така че ви благодаря наистина и със сигурност ще продължа и да ви прегръщам дори така в мислите си, дори след като се разделим след тази вечер. Използвам случая, разбира се, да благодаря на издателство Жанет 45, които протягат ръка към българската литература и в частност към мен.
Да благодаря, разбира се, на Николай Терзийски в качеството на редактор на тази книга и човека, който първия прочете от издателството, тъй като работа с него беше изключително вълнуваща за мен, тъй като вероятно някои от вас знаят, че той е изключително силен автор. Пише много добри романи, до момента има 3 издадени романа и така нямаше този момент, който понякога се среща между автори. Чували сте съперничество между автори, всеки се опита да утвърди някаква своя истина, стилово. Докато работа с него беше едно истинско интелектуално предизвикателство. Тъй като вместо да се превърне в досада работата върху някакви фрази, по-скоро беше наистина някакво такова словесно пешество с човек, който обича езика, да се потопите двамата в него, да мислим върху дадена дума, върху даден израз. Беше наистина много приятно за мен, поне не знам колко за него, с оглед обемите, които пише винаги. Ако някой се е писал с мен някога, сигурно в момента поклаща глава, но Ники мина през всичко това и все още е така жив и здрав и така усмихнат до мен. Да, може би затова си толкова и доволен, тъй като всичко това приключи накрая. Ще кажа и после и други неща, свързани с работата ни. Да благодаря и на Омана Кацарска, която вложи толкова старание в корицата, която дава облика на тази книга. Не смея да се представя колко трудна и отговорна е работа на един художник, който трябва с една корица да каже много за книгата, но същевременно и да скрие от нея. На въпроса все още не съм го забравил, докъде ме доведе тази книга. Всъщност споделям мнението, че човек започва да пише една книга, но би трябвало много силно да е развълнуван от нея самата, за да може това, което пише, да има шанс да развълнува и другите. Аз носих идеята за тази книга дълго време със себе си. Така може да се каже, грубо погледнато, дори цял живот. Без да съм планувал някой ден да пиша роман, но идеите, които съм застъпил тук, са неща, които дълго време са ме вълнували, като нещо, което бих могъл да напиша. И не е лъжа онова, че когато човек пише книга, която го вълнува, всъщност и тя по някакъв начин пренаписва него. Тоест, това, което го вълнува истински, когато го подреди в една книга, има шанс след това да стъпи върху него и да го погледне отстрани, да го премири по някакъв начин в себе си и да продължи напред. Роман се пише много различно. Аз до този момент съм писал книги с разкази, вероятно знаете, сте чели някои от тях. И всъщност писането на роман е едно така силно поглъщащо занимание. Това е нещо, което ти отнема деня, пък и нощта. Понякога се будя, както спя, хрума ми нещо, записвам си го на телефона с сънен глас, на другия ден се опитам да разбера това ръмжене, какво точно съм се опитал да кажа, защото заспиш ли, след това нямаш никакъв шанс да спомниш какво точно ти е хрумнало в 3 часа сутринта. И така, все още не са ме изгонили от нас за това, че през нощта се чува някой да мърмори нещо на телефона. Но случвало се няколко пъти, разбира се. Събуждам се, слушам какво съм записал, отивам на работа, мисля след това какво точно трябва да се случи с тези герои. Преди да спя, пак мисля за това. Тоест, през цялото време аз се състезавам с себе си, с героите. Не мога да ги оставя, не мога да ги зарежа. Те вече са като че ли нещо живо, което стои някъде и един вид ме гледа укорително, ако го оставя и го зарежа за дълго време. При разказите не е така. При разказите просто пишеш нещо, оставяш го и може след няколко месеца да решиш да пишеш те първа каквото да било наново. Тъй като един разказ може да се напише за 1 час, час и половина. Буквално за толкова пиша по-голямата част от тях. И всъщност оставяш го за няколко месеца, напълно приключил с него, докато при романа не е така. Не можеш да го оставиш дори за ден, защото нещо те дърпа да продължиш с него. Е едно така доста изтощително, бих казал, занимание, но когато имаш сериозна подкрепа от страна на екипа, с който работиш, това винаги е доста удовлетворяващо. А какво правиш, когато, преди да почнем да си говорим вече и с Омана, какво правиш, когато си в час, говориш с прекрасните ученици, разказваш им нещо и ти хрумне Филип какво трябва да му се случи сега?
Много компрометираш въпрос, Ники. Има хора от моето училище, директори има тук. Изобщо не мислиш за тези неща. Така че... Работата в училище е доста поглъщаща и да речем, че тези моменти, в които нещо така ми е пробляснало като идея, тъй като идеите, те са много непослушно нещо. Ники поклаща глава, защото знае. Нямат работен график. По всяко време може да се проявят, дори докато си говориш с директора на училището, нека да го каже, хайде, аз влизам здраво с бутонките. Обаче човек би могъл да намери време да си маркира нещо, стига да не е много далечено във времето, когато му е хрумнало. И все пак, действително, работа с ученици е доста всепоглъщаща и моментите в училище, в които докато съм с ученици ми е хрумнало нещо, са по-скоро големи изключения, така че не е някаква драма. Така, сега искам да насоча разговора и към Омана Кацарска. Много впечатляваща корица, много интересна рисунка, аз като я видях за първи път, си казах, колко добре пресъздава това, което Георги е написал. То така се случва всъщност, че след редактора и ако автора даде на близки свои хора, които да прочитат, не знам дали го правиш, Георги, първите читатели на една книга са редактора и художника на корицата. И затова много ми е интересно да се включи Омана с няколко неща. Първо, за какво мисли, първите усещания, които предизвика тази книга. И после, ако може по някакъв начин, не знам, може и да е необяснимо, как се ражда този образ изведнъж от всички тези текстове, които герои, истории, изведнъж в... Не знам, дали може по някакъв начин да го обясниш. Сигурно е трудно, но и най-вече какво е впечатлението ти от този роман, когато го взе да го прочетеш още в ръкопис? Здравейте и от мен. Първо искам да кажа, че благодаря за това нововъведение, ако така да се изразя. По принцип художниците, дизайнерите на книги остават в сянка и нямат възможност да говорят наравно с автора и редактора, така че много ви благодаря. На Георги специално, защото той направи жест от тази страна и на издателството също благодаря за това, че работихме заедно по тази книга. Относно процеса на работа, аз винаги чета от до. Не чета само анотацията, не чета само рецензиите, прочитам романа, след това го прочитам още един път. Започвам да си водя записки, да си скицирам някакви неща, които са ми направили впечатление. Вие вече, ако сте прочели книгата, знаете, че персонажът вътре не те оставя безразличен и равнодушен. Така че това, което ме водеше мене, беше аз да проявя разбиране към него. Това е номер едно нещото. И второто е да намеря най-удачното решение, визуално, с най-правилните изразни средства, което, както и вие споменахте, да не издава от сюжета, но да е ударно, да може да привлече внимание, да е с правилната гама, с правилния шрифт. Защото този бързопис, въобще нито един от елементите не е случайен. Всичко е премислено. Аз направих доста варианти на тази корица, защото беше слагат процеса и защото някакси така с Георги имахме една кореспонденция, в която аз усетих подкрепа и беше любопитно това прехвърляне на идеи. Говорихме си за ловенето на идеи. Това е основа за работата, визуалната работа на корица. Да благодаря на Омана за това, че прие да участва с нас, защото, както Ники сподели в началото, може би си повтарям, но всъщност имаше някакъв първи елемент и за Тримани. Тя има богат опит като илюстратор, като дизайнер, но за издателството първа корица, за мен първи роман, за Ники първа работа като редактор и аз видях някаква много хубава енергия във всичко това. Нещо, което е... Винаги, когато човек прави нещо за първи път, той
няма каквато и да е рутина в тази посока. И в този смисъл липсата на опит за мен, в случай не говорим за липса на опит чисто професионално като работа, по-скоро непознатата територия по-скоро е гаранция за някаква спонтанност, която според мен е винаги добре дошла в изкуството. И тя наистина беше направила много варианти, не знам дали трябва да кажа колко, но когато... Добре. Но когато ги видях, бях много възхитен не просто от визуалния ефект, който произведаха в мен. Бях силно впечатлен от коментарите, които съпътстваха всеки един от вариантите. Защото те показваха едно много, много чувствително око към това, което съм написал. Сега аз като автор съм напълно наясно, че аз пиша една книга, всеки чете напълно различна и това е нормално. Така че за мен чувствително око не влагам в това някой да е разбрал и да е усетил точно това, което аз съм си мислил, че искам да напиша. А по-скоро изключително чувствителност към детайла, към нещата, които тя беше забелязала. И действително изключително голямо предпокриване към нещата, които аз съм си мислил, че пише и нещата, които тя очевидно беше прочела. Така че аз тези коментари си ги пазя и понякога се връщам към тях. И в крайна сметка варианта, който избрах, много се радвам за него. И така опитах се да разбера кой е нейният фаворит, така да получа странично мнение, но в крайна сметка аз вече бях избрал този вариант. Тя вероятно си харесва всички еднакво, но само ще издам една тайна, не знам дали може. Този беше под номер 1 измежду всичките. И аз бях избрала същия вариант. Да, ето, значи имали сме препокриване, така че се радвам, че сме тримата заедно. И двамата с Ники говорихме и с нея, и така че се радвам за това, че се осъществи тази среща на трима ни с вас. Той е малко като в корицата. И както и при героя, защото искам да влезем малко в книгата, без да разкриваме, разбира се, сюжет и отново ви казвам, ако някой има желание да зададе въпрос, ние може да си говорим с часове, но ако имате желание, директно ни прекъсвайте, вдигайте ръка, ще ви давам думата. Сега е момента Георги е опасен, но не чак толкова. С това опасен си мисля дали да не помоля да останем с омана двамата отпред. Шегувам се, разбира се. Да. Ники е изключително, поне сме много близки, може да си позволим всякакви шеги с него. Разбира се. Добре. Има ли човек силата? Това е роман за пътищата, които ние вървим по определен път. Тук героя има един сън. Ето това ще издам. В който поема, уж избира пътя си и след това обаче там има едно забито флагче. След това пак избира пътя си и след това пак вижда, че там е забито флагчето. И аз искам точно тук да поговорим за това. Има ли човек силата всъщност да определи къде са тия флагчета? Или те са предварително някъде там и ние само си мислим, че поемаме наляво или надясно? Какво мислиш? До какъв извод те доведе тази история на Филип и този роман? Към мен? Да. Може ли аз да отговоря преди това? Да. Аз мисля, че не можем да разберем къде са тези флагчета, защото най-често си въобразяваме инциденти, каквито претърпява главния герой. И те са за нас нашата защита от взаимодействията със света. Вътре в тази защитена зона, може би не я виждаме като спирка съвършена и не можем да излезем отвъд. Излезем ли отвъд, тогава ние ще можем да поставяме флагчета. Аз поне така разбрах идеята на книгата. Малко е налудничаво, но... Напротив, страхотно. Георги се надявам да опровергае и да надгради. Благодаря. Може би най-трудният въпрос, тъй като въпросът дали имаме свободна воля или нещата са предопределени, той няма лесен отговор. Имал съм възможност да споделя, че на мен магистърската ми теза по философия беше точно върху това. Аврелий Августин, негов трактат за благодата и свободното произволение, където се разглеждаше в голяма степен точно този въпрос. Доколко нещата са по благодат, доколко зависят от нашата свободна воля. И аз съм се опитал да дам отговор в романа, но не бих могъл, вероятно, да отговоря сега, без да опазя
Изворите, до които съм се опитал да стигна, нещата, които съм се опитал да кажа, те са така умело скрити, тъй като много хора посочват, че тази книга така я намират за философска, психологическа. За други по-скоро важен е другия план. Чисто ситуационния, самите диалози, отношенията между героите, ситуациите, в които попадат. Тоест, това са два плана. За един по-важен е единия, за друг другия. Тоест, между многото ситуации има някакви размисли на героя, на Филип, които отговарят тази тема. Въпрос на внимателно кой е човек да открие конкретни бележки по тази тема. И честно казано, ми се иска да не ги извеждам пред скоби в момента и да тръгна с тях. Но ще използвам, че микрофонът е в мен само да споделя за работата ми с Ники нещо, което преди малко... Имам да ти връщам за увода, така че ще трябва да го чуеш. Всъщност, когато говорихме и когато започна да говоря с това, че липсваше някакво такова, каквото и да е съперничество или някакво отношение, нали, да покаже той, че дадена фраза би могъл да я разчете по-добре или аз. И имах възможност вече да споделя за един пример, за едно изречение, което действително нещо непрецизно имаше в него, не си спомням самото изречение какво беше. Ники, който беше по някакъв начин усетил героя Филип като някакво наистина явно близко човешко същество, а не просто да гледа на него като един редактор, който трябва да проведе една много успешна езикова игра с страниците на романа. И си спомням как беше посочил това изречение като такова, което не му се харесва съвсем. С думите, те са написани черно-бяло, с думите Георги, не искам Филип да говори по този начин. Ама смисъл, той се притесняваше, че героя, който е обикнал по някакъв начин, един вид пада излиза извън сферата, която по принцип обитава с изказа си, с нещата, които прави, което беше изключително мило, тъй като осъзнах, че героя, който аз обичам, тъй като пише за него, вече се е здобил с още един истински фен в очите на редактора и какво по-хубаво. Тоест, Ники през цялото време беше действително като човек, който не иска да покаже или да докаже, че нещо не е както трябва. По-скоро беше като някой, който е приел героите като някаква лична кауза, като някакви близки човешки същества, на които той симпатизира и се надява като за свои деца едва ли не да покажат най-доброто от себе си. Просто исках и това да посоча. Аз искам да ти кажа, че това е заради историята, заради героите, които си създал всъщност. Всеки читател ги приема като приятели или като такива, на които и може да искаш да им удариш един шамар в определен момент, защото Филип и такива неща може да предизвика от някой читател, обаче не предизвиква равнодушие. И много е важно, понеже ти каза и за диалозите. Тук в тази книга има диалози, които разкриват. Те са написани изключително увлекателно, без да се спъваш никъде. По много естествен начин се случва. Самата размяна на реплики между героите става по много красив и естествен начин. И едновременно с това има пластове. Тоест, диалога и размяната на идеи между героите се усеща от читателя всъщност. Това, което е вътре в тях и те го изкарват. И наистина, ако някой иска да види, ако някой си иска да се учи да пише диалози, това е един прекрасен учебник за това как се пишат диалози наистина, така че да им повярваш, да ги видиш, да ги чуеш и да ги разбереш или да не ги разбереш. Защото може и да не ги разбереш, но не си безучастен. И понеже диалогът винаги е между двама, а пък ние говорим само за Филип. А пък имаме Елисавета, имаме Анна, Ева, Деница, Лина, Мария. Да, има много жени. Всъщност Филип, това, което мен е едно от нещата, които ме впечатли в началото, пак в ръкопис, е как един мъж вижда себе си и всичко, което е през общуването с жените. Ето за това искам да поговорим. Да не навлизаме по-към, защото тук това е и роман за сексуалността, всъщност. Но по-скоро той е за общуването между мъжа и жените.
И ми е много интересно да... Всъщност, това ли е мъжът? Това ли е мъжът? Това начина, по който го виждат една жена или жените в живота му? Всъщност, да. Това, което се опитвах, действително има доста женски образи в книгата, но на преден план и това, което се опитвах да опиша, не беше някаква такава сексуална нишка, вероятно, което и ти самия би оценил, че тя не е нещо, което да бъде изведен на първи, дори и на втори план. А по-скоро героят се опитва да, търсейки себе си, той се опитва да подреди собствената си нормалност през общуването с различни хора. В случая различни жени, които среща в живота си. Без това да минава задължително през някакви задължително интимни отношения, които той се стреми. В някои случаи изобщо няма такъв стремеж. В други случаи се опитва да ги опази, тъй като усеща, че стремежът не би бил истински, тъй като е вгледан в съвсем други въпроси, които се опитва да разреши със себе си. С други думи, както бях написал някъде, жените са нещо като фар, нали, на брега, към който корабите, всъщност чрез него те се ориентират къде е брега, колкото да не загубят себе си, да не забравят къде са, да не изгубят цел и посока. Като този фар е нещо красиво, ценно, като ориентир, но същевременно трябва да го доближаваш прекалено близко, тъй като би могъл да разбиеш кораба си. И ако това се случи, да не можеш да отплуваш никога повече. Въпреки че някой би решил, че това е нещо, към което се стреми, а именно да се разбие в този бряг и да остане завинаги там, нали, да изгуби себе си. В други случаи, водещо според мен при героя е тази здравословна дистанция. Жените, които биха могли да бъдат действително нещо, което да ни помогне да подредим собствения си пъзел, да подредим собствените си парчета, търсейки взаимност, в някои случаи повече, в други случаи не толкова, в много случаи в плен на една голяма нерешителност, докато в някои ситуации се вижда, че и героят е склонен да действа по-решително. И във връзка с това, ако има личен мотив, доколко дълбоко е личният мотив засегнат във вашата книга? И второ, достигнахте ли вашата спирка съвършена или все още сте отвъд нея? Да, ще започна с втория въпрос. Дали съм достигнал спирката? Има един фрагмент, от който става ясно, че всъщност съвършенството по-скоро гледам на него като на пътуване, не толкова като на крайна цел. В този смисъл, ако съм достигнал и смятам, че съм достигнал, би следвало да пребивавам в някакво несъвършенство. Иначе първият въпрос може би беше свързан доколко има автобиографичен момент в книгата. Това със сигурност не е автобиографичен роман, но бих казал, че може би най-личната книга, която съм писал. Толкова доколкото всеки автор иска или не, той остава така следи от себе си. Дори да пише за извънземни, няма значение, той иска или не, остава между страниците собствения си поглед към всичко. Тъй като за каквото и да говорим ние, дори да изглежда много абстрактно на нашия свят, ние пак сме в него. Ние пак сме в това, което описваме. То пак кореспондира с нас, има топла връзка с нашия поглед към света. И в този смисъл бих казал, че дори да съм посягал към някакви образи, които така ми се струват познати. В някои случаи говорим за събирателни образи, да речем, описам даден герой, но в него се така поместват три различни героя. Нали, взел съм енергия от единия, начина по който изглежда от друг, от третия начина по който разсъждава. В други случаи, действително, съм посягал към някакви такива реални случки и ситуации, които са ми се случили, хора, които съм познавал. В други случаи някои герои са напълно измислени, в смисъл 100% фикция. С други думи, ако човек се опита да подреди мен чрез този роман, не би трябвало да успее, тъй като има достатъчно много фикция, за да сме сигурни, че романът не е автобиографичен, въпреки че, отново казваме, най-личната книга, която съм писал до този момент.
Студентите по медицина са много интересни. Не знам тук дали има някой, който да се занимава с медицина. Те са едни великолепни хора, лекарите. Но тук толкова интересно си разказал за студентите по медицина, за начина, по който живеят, за едно леко така цинично отношение към някои неща, за нещата, които изпробват върху себе си, свързани с работата им, изключително. Но ако изключим всъщност студентите по медицина, това е един роман за студентски град. Аз съм живял също в студентски град, ти си живял в студентски град и то в едни години на студентски град, който това беше едно изключително интересно място. И е много нужна тази книга, за да се запази. В нея го има този дух. И всъщност аз се чудех през цялото време, докато четях за историите в студентски град, за общуването там в стаите и за всички тези неща. Едно излизане на покрива има интересно в книгата. И си казвам, всъщност това е един вид свобода, може би. Един вид свобода. И ако твоите ученици сега, които са 12-11 клас, не знам какви класове точно, има ли такива, които са прочели книгата и ми е интересно те как възприемат това? Дали и ти, понеже ги виждаш, дори да излезем от книгата, те разбират ли по друг начин свободата? Сравнено с това как ние я разбирахме тогава в студентски град, в края на 90-те и началото на този век. Като цяло се опитам да не говоря на учениците за това, че пиша. Опитам се да не смесвам нещата, въпреки че някои от тях научават през социални мрежи. Имам, така бих казал, по-скоро малка обратна връзка от няколко прочита. За свободата, ако трябва да отговоря как я възприемат, свободата винаги е била някаква... Тя винаги трябва отвътре. Винаги трябва човек да е готов да скъса онези окови, които делника налага. Тези окови имат различна форма, имат различно лице през вековете. Но според мен това, което обединява свободата и така да се каже общия знаменател на това понятие, е, че винаги човек трябва да е готов да се изправи срещу това, което го ограничава, което, както вече казах, има различно лице според времето, в което живее. Но има ли тази смелост да отстоява себе си, той би се докоснал до това, което наричаме свобода. Така че и в днешно време и младите хора, те също имат своите пречки да бъдат себе си. Има го това изкушение да бъдат конформисти или да мимикрират понякога, нали, така да се слеят по някакъв начин, да се чувстват по-уютно. Така че се радвам, когато виждам свобода и в тях, и в нещата, които правят. Младите хора са страхотни. Те носят енергия, която ние понякога не разбираме и ако подценяваме понякога младият човек, нали, съм чувал да казват, те период не правят нещата както ние някога. Нали. Всъщност нашите критерии за успех са по-различни от техните и нещата, които те правят, вероятно ние не разбираме достатъчно добре всички от тях, тъй като те ще живеят в един по-различен свят. Няма да живеят в нашия свят и в този смисъл се опитам така да бъда доста по-внимателен, когато нещо ми се струва, че не е както трябва, тъй като вероятно на мен нещо ме обягва, тъй като вече съм друго поколение. Нали? Аз, ако им кажа кога съм роден, те започват да въртят някакви картинки пред главата с динозаври, правят исторически копия. Нали, смисъл, те вероятно това си представят, като чуят, нали, кога съм роден долу-горе, така че така са нещата. Аз имам един въпрос към Омана, ако позволиш да задам. И след това обаче и тя да зададе на теб някой въпрос. Не знам, не настоявам, ако така го чувства. Тъй като така любимия въпрос, който изтезават винаги авторите, какво искаш да кажеш с тази книга? Нали, това е любимия въпрос на особено на учениците.
Нали, това какво иска да каже автора? Тук има ли българите? Да, има. Така че има. Какво иска да каже автора? И той затова обикновено авторите са умрели от всякъде. Нали, смисъл буквално, защото можем на техен гръб да си казваме какво са искали да кажат, да не ни пука спокойно да си развиваме. Така че на мен често са ми задавали този въпрос. И така искам да го върна на някого. И сега, понеже Омана е до мен, ще използвам случая. Омана, действително с това изображение, ако искаш да споделиш, разбира се, тъй като може да е нещо твърде лично съкровенно, твое си, което така се опитваш да би решила да избягаш от него или да не споделяш до край. Някаква хватка, която има, която не е заказване. Но вече се усещаш какво искам да те попитам. Тоест тази корица, какво си искала да кажеш с нея. Наистина ме е интересно. Аз мисля, че веднъж бях те попитал, но така пред повече хора може пък да кажеш още повече неща, които тогава не съм чул, не знам. Ако искаш. Аз по принцип имам една теория, че така, не бива да се подценява читателя и аз някакси държа да дам свобода всеки да си интерпретира както я усеща, защото смятам, че така е най-правилно. Естествено, в процеса на работа вътре е много важно аргументирането да е ясно, за да можем ние да се разберем. Но имах си една шега, че да се обяснява корица е малко като да се обяснява един вид, може би няма нужда. Иначе, разбира се, който има желание, бих си казала моите аргументи, но мисля да ви оставя на вас свободата да видите каквото смятате за правилно в тази корица. Сега върним ти с въпроса, той какво е искал да каже с тази книга. И аз така като те подговарям между другото, така че да. Стана спойката. Ако някой друг иска да се включи, включвайте се. Очакваме въпроси. Ако не, аз искам да си поговорим за месец. Мен ме интересува, Георги, дали си мислил какво става с другите персонажи, след като се разделят с Филип, или просто ги оставяш да ти попречат на следващите глави? Благодаря отново за въпроса. До мен Ники е много доволен въпрос и аз сега се усещам защо. Имаше една героиня, която се появява в първа глава. Мисля, че понеже не се появява само една, няма да разкрием много, но имаше една героиня, която се появява и която Ники много беше харесал. Просто чете го този роман и няколко пъти ми каза: Георги, на тази героиня намери място някъде, тя е страхотна. Аз казах, че тази книгата и чакам да се появи отново някъде, да я намеря, да се появи, а не, няма. Много пъти говорихме за тази героиня. Няма да й казвам името, за да, ако някой не е чел книгата, да четейки я, да не знае за коя точно става въпрос, тъй като въвеждам повече от един герой в първа глава. Така че до голяма степен то чисто темпорално нямаше как с нея да се случат нещата. Всъщност винаги има как, ако човек настоява на всяка цена, но до някъде ми се искаше, както и всеки автор, да бъда максимално честен с уроците, които ни дава живота. Поне според мен много често сме били в ситуация, и тук вероятно всеки или почти всеки би потвърдил, че имал ситуация, в която му се искал да бъде малко по-спонтанен с някого, дадено отношение. Или да каже някакви неща и след като се раздели с този човек, започва да си провежда някакви мислени диалози. Сега това как ще му каже, той ще да ми каже това. Дайно човека си е тръгнал и изобщо не подозира за твоите диалози, които ти, жалко създание, водиш сам със себе си в стаята си и си мислиш какво би казал този човек. С други думи, тази липса на спонтанност, която всеки е имал в даден момент, много често не води добри резултати и много често се оказва така, че хора, с които ние бихме могли да проведем някакъв разговор, да опознаем, да протегнем ръка, това не се е случило. И да, много е красиво в книги да така чисто компенсаторно винаги да свършват добре, хубавите герои в крайна сметка да се срещнем с тях и така да си кажем: ето, супер, и така човек посяга към книгата, остава и си казва: ето, отмъстен съм заради всички неща, които не съм направил или не съм имал смелостта да ми случат. Тук пък се случиха, аз се прочетах тази книга, тя е част от мен, аз съм част от нея, значи да не съжалявам за миналото, нали? Някакви такива завои на мисълта, но всъщност няма да бъде достатъчно честно, тъй като действително случаите, в които сме се разделили с някого и съжаляваме за това, заради липсата на наша смелост, е факт. И ако книгата претендира да отразява нещо от живота,
трябваше да го има този момент. Сега тук има, разбира се, две гледни точки. Нали? Хосе Ортега и Гасет, който казва, че книга, която отразява действителността, нали, чисто и просто и само това, не трябва, нали, да има. По памет цитирам, Платон каза, че, нали, изкуството малко така ни отдалечава от истината. Ето ви два модела. Единият казва, изкуството не е, защото на развален телефон ние се отклоняваме. Хосе Ортега и Гасет казва, нека да се отклоняваме, това трябва да направим. Аз мисля, че ги има и двете неща. Има и герои, вероятно, за които си струва да помислим какво би било, ако се развият повече. Има и други, които си, може би, повече развити, отколкото човек е очаквал. Има и герои, за които аз продължавам да мисля, ако се върна отново по-конкретно на въпроса. Защото, изграждайки една книга, автора създава един въображаем свят, който като че ли си има свои закони. Тъй като автор разчита преписването на една книга на своето най-силно оръжие, това е въображението. Но въображението не е нещо, което е напълно под наш контрол. То е малко като любовник, който идва и си отива без преизвестие. Понякога ни осенява и ни създава удоволствието от това да напишем някакви неща, които дори не сме подозирали. И тъкмо когато казваме, супер, страхотно, че се появи, той пък вземе, че си тръгне и ни остави сами с нещата, които трябва тепърва да продължим. Някои герои се получават по-вдъхновено, други не. Но действително след написването на книгата се случва да мисля, тъй като аз не съм излязъл напълно от нея. Така, минава един известен период, в който човек трябва да се освободи от героите. Вече, така да се каже, излизам, но действително се е случвало често да мисля за този илюзион за герой. Какво би трябвало да проистече с него, ако трябваше да го развия повече. Така че подобни мисли, да, имам и съм имал. И докато пиша, и продължавам да се сещам понякога за тях. И все пак тази героиня трябваше да се върне. Това си е между нас един разговор. Заповядайте. Друг, ако иска да се включи. Да. Георги, колко е важно за тебе емоционалната интелигентност и емпатията в днешно време, когато става въпрос специално за такъв роман, твой роман, който е за взаимоотношения в този контекст, в който се намираме сега, страшно дехуманизиран свят? Мисля, че това е въпрос, който така и отговора се съдържа в него. Емпатията е качество, което, както обичам да казвам аз, е едно от най-важните качества, които човек би могъл да притежава. Способността да усетиш другия, така едно вчувстване в него. Не дори само в контекста на съчувствие, но и в способността да усетиш другия човек. Това е, бих казал, едно от най-важните качества, които човек трябва да има. Това е свързано с хората, с които се заобграждаш. С партньора, който ще намериш в живота, работодателя, който ще намериш, екипа, с който ще работиш да напишеш една книга. Ако ти не преценяваш хората, много вероятно взаимно да си загубите времето. Да се окаже, че действително всеки е имал някакви очаквания. Другият няма вина за това, че не е това, което ти очакваш от него. Проблемът е винаги в този, който няма достатъчно изявено усещане, емпатия за другия, тъй като, както обичам да казвам, слона няма вина, че не може да тича като гепард. Той си е слон, тромав, симпатичен, с големи уши и хобот, обаче ако му кажеш тича, гепарда ще го надбяга. Проблема е в мен, в случая, ако говорим, или в човека, нали, който гледа слона и му вменява очакването да бъде гепард, да тича много бързо и да притежава качества, които слона няма. Така че ако човек има емпатия, това би спестило страшно много разочарования. И си мисля, че човек, ако пише, задължително трябва да притежава това качество. Не твърдя аз доколко и как го притежавам. Нали? Не е някак много проява на добър вкус да говоря за себе си, доколко разполагам с едно такова оръжие. Но ако ти нямаш емпатия, как ще създадеш автентични герои, автентични диалози, ако се доверя на Ники, че диалозите... Той между много често говори с диалозите, че са изключително впечатляващи за него. Всеки път го чувам и всеки път се радвам на това, тъй като от много автори и хора, които уважавам, знам, че диалог се пише много трудно. Аз в този роман така посегнах доста смело към диалозите, не бягах от трудността и се радвам, че Ники точно това беше оценил в началото още.
Така че, да, емпатията е много важно качество, което въпросът е как човек се здобие с такова качество. Това е много голяма тема, но най-голямото клише, което е клише, защото истина, четен на книги, когато влизаш в различни книги, в обувките на различни герои, тогава ти си много по-способен да се преживяваш различни светове. А в крайна сметка четящия човек е човек, който се преживява различни светове. Когато ти държиш една книга, когато я четеш, и когато я пишеш, но да, ако говорим за четенето, ти не просто държиш книгата на един автор, ами ти се свързваш с човешки съдби, с отношения на хиляди, милиони хора преди теб. Този автор, който е написал тази книга, той е така вплел в нейните страници страшно много хора, психология, герои, епохи, които ти всъщност получаваш досег до тях с всяка една нова страница. Така че четенето на книга е един урок по емпатия, бих казал аз. И ако човек чете достатъчно много книги, вероятно и това, което пише, би трябвало да бъде нещо, което емпатията да присъства между страниците. Аз се сещам за Иван Станков, един прекрасен български писател съвременен, който казва, че, нали, понеже питат, когато пишете, представяте ли си някого, на когото разказвате тази история? И той веднъж беше казал, аз пиша, все едно разказвам на мъртвите писатели, от които съм се вдъхновявал. И точно това е тази връзка между нас тук и тези преди нас. Връзка между различните поколения, които живеем сега. Между съвсем различни хора, които никога не са се срещали. Думите, словото, ти точно за това говориш. Думите и словото и тези диалози, които си написал, всъщност това е също размяна на идеи, на слово и създаване на емпатия. Обаче и другото, което пишеш и което аз усещам като много важно за тази история, думите са несъвършени също. И това е едновременно най-тъжното и най-хубавото нещо. Думите са несъвършени. Аз много обичам една фраза от романа и ще я прочета. Ако е вярно онова, че колкото повече е мъдростта, толкова по-малко са думите, как тогава е възможно хората да очакват Господ да им проговори? Щоме у Него е цялата мъдрост, нима в такъв случай би казал някому каквото и да е. Георги Геров. Аз след тези думи не знам дали имам право да кажа каквото да било. Аз бих искал да съм ги написал, но ти си ги написал, така че имаш право. Да. Не знам как сме с времето. Имаш 1 минута. Добре, може би да кажа... Колко че всъщност наистина аз не погледнах? Имаш 1 минута. Добре. Добре, да кажа все пак, че тръгвайки да пиша тази книга, действително дълго време търсих книга, в която психология и философия да са вплетени редом с житейски ситуации, това, което споменах преди малко. И когато не срещнах точно такава, накрая реших да я напиша, съзнавайки, че темата за любовта присъства. Знаех, че това е огромно предизвикателство, защото си спомням думите на Чарли Чаплин, който казваше, че това човек да пише за любов означава да изпита едно от най-големите творчески разочарования, защото за любов се пише най-трудно. Смея да твърдя, че вече написана книгата съм щастлив, че положих този труд. И то в компанията на Ники и на Омана Кацарска. Не дей да лъжеш, сам си писал. Ние се появихме по-късно. Това е твоята книга. Появихте се по-късно, така да се каже, по-към финалната права, но действително тази финална права е изключително важна. Като кораж, като отношения, които сме имали, като помощ и подкрепа, която съм имал. Така че благодаря още веднъж и на вас. Още веднъж на издателството на Зори Христозова, която и тук, която най-често се налага да ми чете дългите писма. Ще спомена Яна Дечева пред скоби, също да извадя друга колега от Жене 45, с която кореспондирам най-много. И отново да благодаря и на книжарница Гринович, които са наши домакини. Това е една така моята любима книжарница. Няма да
да го скрия и да благодаря, разбира се, на всички вас, които уважихте това събитие и се надявам с това, което казахме, да сме ви накарали времето прекарвам тук да не е нещо, което да е като загуба, по-скоро нещо, което да го усетите като нещо добро. Благодаря. Прочетете тази книга, последни думи от мен. Заповядайте, ако искате да си вземете автограф или да попитате Георги нещо. Той е тук, аз го оставям на вас. Благодаря, понеже в началото забравях да спомена домакините ни. Вече мисля, че 13 години. С тях се разбираме чудесно. Те са винаги насреща. Наистина, Гринвич, много ви благодаря. С вас сме като дома си. Благодаря. Благодаря на всички.